أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналата си проповед споменах събития и свързани с обещания Месия Хазрат Месия Мауд алейхиссалам. Днес ще продължа отново да разкажа случки от живота на Хазрат Месия Мауд алейхиссалам. Относно неговото смирение и доброта. Дори когато на прага му се появили най-заклетите врагове на обещания Месия алейхиссалам, той ги посрещал с голяма доброта и гостоприемство. Всъщност, ако някога са имали нужда от парична помощ, обещания Месия алейхиссалам им давал повече отколкото са искали. Такова било поведението му дори към най-свирепите му врагове. Никога не е показвал гордост. Хазрат Мирза Башир Ахмед е споменал за една случка, която е изучил. Мавлви Шер Али Сахиб му е казал, че един психично болен човек веднъж се обърнал към обещания Месия алейхиссалам и по един му е казал: ей, голям Ахмед. Но той отговаря, обещания Месия алейхиссалам отговорил да, обаче не възразил веднага и му отговорил. Мъжът казал на обещания Месия, че трябва да го поздрави с поздрава за мир, и така обещания Месия алейхиссалам го поздравил с поздрава за мир и му дал малко пари и дал му е малък подарък. Така този човек си е тръгнал щастлив. Веднъж ако някога обещания Месия алейхиссалам е бил заед с нещо, когато някой пристигал да го посрещне, обещания Месия алейхиссалам винаги веднага насочвал вниманието си към него. Веднъж муфти Мухаммад Садик Разиланху Сахиб е отишъл да посети обещания Месия алейхиссалам
който го поздравил много топло и обещания Месия Селам го поканил да седне, докато той отишъл и му приготвил храна. Мифти Мухаммад Садик Сахиб е бил с впечатлението, че обещаният Месия Селам ще нареди на някого да донесе храната, но малко по-късно обаче обещания Месия Селам се появил, държейки поднос с храна в ръцете си, който поднесъл на мифти Мухаммад Садик Сахиб. Така той казал на мифти Садик Сахиб да яде, докато се върне, и му донесъл и вода. При това мифти Мухаммад Сахиб се разплакал, виждайки начина, по който обещания Месия Селам се грижи за него. Той се зачудил, че ако обещания Месия Селам се отнася с тях по този начин, тогава човек трябва да се замисли до каква степен трябва да бъдем мили и състрадателни един към друг. Мухаммад Садик Сахиб разказва, че веднъж обещания Месия Селам винаги когато се разхождал, идвал в нашата джамия и не поздравявал, срещал се с всички с много топлина, радост и посещавал хората. Обещания Месия Селам изобщо не е бил против да се занимава с домакинска работа. И Мухаммад Садик Сахиб разказа, че веднъж носил съд за вода, докато търсил вода за измиване, възнамерявал да даде съда на един от работниците и да го помоли да му донесе вода. Обаче обещания Месия Селам обаче го видял и го попитал дали има нужда от вода. Тогава обещания Месия Селам е взел съда и донесъл вода за мифти Мухаммад Садик Сахиб. Така той е разбирал и хората от самия поглед какво са искали. Разказва се, че веднъж различни хора яли манго в двора на дома на обещания Месия Селам, докато разговаряли, забравили да съберат корите от мангото, които привличали мухи. След това обещания Месия Селам се е погрижил, разчистил и сам изхвърлил корите от мангото. Хората около обещания Месия Селам са били много щастливи и впечатлявани от неговия характер и от неговите добрини. През 1906
Втория халиф разказва, Хазрат Мирза Башир Ахмад Разанаху, че смъртта на майка му го взела една жена за кратко да го наглежда. Тъй като жената не знаела как обича детето си къпе, тогава да му се измие главата, тогава обещания Месия алейхиссалам, е взел лично сам и очистил главата на детето. Също в домакинските работи доста е помагал. Не се е притеснявал да почисти, да сготви. Неговата загриженост за другите е била повече от самия себе си. Обещания Месия така взимал нещата и ги поднасял лично с своите ръце на хората, на неговите гости, лично ги поднасял. Веднъж се бяхме събрали едни хора и бяха яли в двора на обещания Месия алейхиссалам манго, но не бяха почистили. Тогава обещания Месия алейхиссалам се е погрижил, въпреки преди да каже на някого да почисти, той е станал и почистил набързо. Така той е имал и чувство за голямо възглед за относно чистотата. Един от работниците на обещания Месия алейхиссалам е казал, че често придружава обещания Месия алейхиссалам по време на съдебните дела, на които той присъства. По пътя обещания Месия алейхиссалам се уверявал, че неговият работник е първия, който язди коня. Работникът изразявал неудобството си от факта, че обещания Месия алейхиссалам върви, докато той язди коня. Обещания Месия алейхиссалам отговарял, че няма нищо против да ходи, така че не би трябвало да има нищо против да язди коня. Така веднъж обещания Месия алейхиссалам се погрижил за един човек, който му помогнал и
оправяйки неговото легло и сменил неговите завивки. Така човекът се е бил разплакал, че какъв човек може да бъде обещания Месия Силам до такава степен да се погрижи за своите хора. Когато обещания Месия Силам е излизал по време на съдебни дела или някъде, той често е бил придружаван с един от работниците, и който е яздил кон, но обещания Месия е ходил пеша. Работникът изразява своето неудобство и казва, че мен ме е срам така. Обещания Месия казва, че не се притеснявай. Ти си язди коня. Аз съм добре така като ходя. Така че не би трябвало да има нищо против и да язди коня, обещания Месия Силам. Когато обещания Месия Силам е излизал на разходка, той нямал нищо против, ако някой върви пред него, а неговите сподвижници внимават да не вървят пред обещания Месия Силам, за да не вдигат прах пред него. Обаче обещания Месия Силам никога не е имал нищо против, нито пък някой някога е виждал обещания Месия Силам да се тревожи дали да покаже ранга или положението си по някакъв начин. Веднъж обещания Месия Силам разказват за неговата скромност. Той не е имал никакви условия, че когато е излизал някъде на разходка или някъде си, че хората трябва да бъдат подредени или че той трябва да бъде напред или в център на място. Той е бил един скромен човек и веднъж обещания Месия Силам е придружил едно погребение на гробището, докато гробът се е подготвял. Обещания Месия Силам чакал, седнал на земята отстрани в овощната градина. Един от неговите сподвижници веднага сложил чаршаф под сянката на голямо дърво и поканил обещания Месия Силам да седне там. След това обещания Месия Силам отишъл и седнал на сянка. Виждайки обещания Месия Силам, хората започнали да се събират около него. Винаги когато някой го срещнал, обещания Месия му предлагал чаршаф да седне до него, и в крайна сметка се оказал, че самият обещания Месия Силам седнал на самия пръст, докато неговите последователи удобно се настанявали на чаршафа под сянката на едно дърво.
За миг от кратко време хората се напълнили около него. Самия той е ръководил погребалните молитви на своите членове. Някои от последователите видяли, че обещания Месия при толкова място да направи на хората, самият той е оставил своето място и е седнал на пръста, докато оставил хората да седат удобно под сянка. Хазрат Муши Зафар алейхиссалам е поканил обещания Месия в Капуртала един ден без предупреждение. Обещания Месия алейхиссалам пристигнал в Капуртала с една каруца, тъй като влакът не спирал в Капуртала, и обещания Месия алейхиссалам отишъл в една неахмадийска джамия, откъдето изпратил свещеника на джамията да информира Хазрат Муши Зафар и Муши Арора за пристигането му. Човек и това Муши Арора бил изненадан и не можел да повярва, че обещания Месия алейхиссалам ще бъде там в Ахмадийска джамия. При пристигането си в джамията, Муши Зафар и Муши Арора намерили обещания Месия алейхиссалам легнал на земята. Когато го попитали защо не ги информирал за пристигането си, обещания Месия алейхиссалам отговори, че няма нужда да ги информира, защото само изпълнява обещание, което им е дал, за да посети Капуртала. Обещания Месия алейхиссалам е казал, че състоянието му е такова, че ако някой отправя молитва и чуе виковете на някой, който страда, би искал да прекъсне молитвата си и да окаже каквото може полза на този човек и да прояви състрадание към него. Обещания Месия алейхиссалам е казал, че неморално да знаеш, че някой се нуждае от помощ и да не му помогнеш, ако човек не е в състояние да направи нищо, тогава поне трябва да се моли за нуждаещия се. Така обещания Месия алейхиссалам също е заповядал добро поведение и морал на хората от всички вероизповедания. Някои хора са вдигнали ръка и са казали, че молете се за мен, аз съм голям алкохолик, или аз лъжа, аз такива слабости и пороци имам в мен. Тогава обещания Месия алейхиссалам е отговорил, че правете истихфар и Аллах ще помогне. Това не е било само неговото ръководство, но и негова установена практика, чрез която е давал пример на всички свои последователи. Когато обещания Месия алейхиссалам се е срещал с някого и го правил с усмивка и слушал всичко, което имал да каже, всеки Ахмади
е чувствал, че може да отиде при обещания Месия алейхиссалам и да излее всичките си тревоги и неволи. Обещания Месия алейхиссалам е изслушвал всичко, което човек имал да каже много внимателно и отговарял с голяма грижа и доброта. Обещания Месия алейхиссалам никога не е казвал на някого да спре да говори. Веднъж някой е поискал да постави чело в краката на обещания Месия алейхиссалам, обаче обещания Месия алейхиссалам го вдигнал и казал, че тази практика не е подходяща и че е достатъчна, за да предаде поздрава за мир. Веднъж човек, който често посещавал различни събирания на различни места и религиозни и духовни, посетил джамията на общността и бил изненадан да види колко открито хората разговарят с обещания Месия алейхиссалам. Според него в тази джамия не е имало уважение заради начина, по който хората са говорили с обещания Месия. На това обещание Месия отговори, като казал, че не е на мнение, че той трябва да бъде напълно недостъпен и че хората трябва да се страхуват да говорят с него, а напротив, хората трябва да са свободни и да говорят каквото искат. Той каза, че презира подобно идолопоклонство и всъщност е дошъл, за да премахне всякакви форми на идолопоклонство. Обещания Месия алейхиссалам е казал, че не си дава предимство пред никого другиго. И обещания Месия алейхиссалам е казал, че няма по-голям идолопоклонник от човек, който е арогантен. Веднъж един човек, който е веднъж обещания Месия алейхиссалам е отишъл в една джамия и е предал съобщение на един от хората да съобщат че той е дошъл и когато са дошли, хората и са го видяли как си почива вътре в джамията. Обещания Месия алейхиссалам е казал, че моята болка е в молитвата, в намаза. Състоянието ми е такова, че ако когато отправям молитва и слушайки виковете на някой, който страда, би искал да прекъсне молитвата си и да окаже каквато и да е полза, помощ на този човек и да прояви състрадание към него. Обещания Месия алейхиссалам е казал, че не е морално да знаеш, че някой се нуждае от помощ и да не му помогнеш, ако човек не е в състояние да направи нищо,
тогава поне трябва да се моли मगर उसने उसको за нуждаещия се. कहते हैं इंसान कहते हैं मेरे दिल पर बड़ी चोट लगी इससे Обещания Месия Селам също е заповядал добро поведение मैं उसको लेकर ठहर и गया морал на хората मगर अच्छी от तरह से всички इस вероизповедания. पटवारी को बहुत शर्मिंदा Това किया не е било само негово ръководство, но और и सवाब से भी महरूम रहा негова установена практика, हज पटवारी чрез शख्स която е дал बड़े пример शीरन на साज всички मिजाज लोग свои थे последователи. खाकसार अर्ज करता है कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम जब किसी से मिलते तो मुस्कुराते हुए मिलते थे और साथ ही मिलने वाले की सारी कुल्फतें यानी तकलीफ़ें दूर हो जाती थीं आपकी मुस्कुराहट देख के हर अहमदी ये महसूस करता था कि आपकी मजलिस में जाकर दिल के सारे गम धुल जाते हैं बस आपके मुस्कुराते हुए चेहरे पर नज़र पड़ी और सारे जिस्म में मसरत की एक लहर जारी हो गई आपकी आदत थी कि छोटे से छोटे आदमी की बात भी तवज्जो से सुनते थे Когато обещания Месия Селам се е हर अहमदी срещал अपनी जगह समझता с था някого, कि го हज़रत правил से с खुदी से ज़्यादा усмивка मोहब्बत है बाज़ वक्त и बाज़ слушал लोग всичко, रसूल което सल्लल्लाहु е अलैहि имал да каже. रसूलों की जो मजलिस है उनके अदाब से नावाकिफ लोग आमी लोग देर देर तक अपने लाताल्लुक किस्से सुनाते रहते थे और हज़रत साहब खामोशी के साथ बैठे सुनते रहते थे और कभी किसी से ये ना कहते कि अब बस करो एक शख्स हज़रत की खिदमत में आया उसने सर नीचे झुकाकर आपके पाँव पर रखना चाहा हज़रत ने हाथ के साथ उसके सर को हटाया और फरमाया ये तरीका है Всеки Ахмади е रसूलों में से कहना чувствал, че може да отиде при हज़रत मसीह मौद обещания Месия ने Селам и да излее एक всичките अहमदी को си एक तरह тревоги करीब и आकर неволи. नहायत इखलास के साथ Обещания Месия Селам फरमाया फ़लाँ изслушвал वक्त सारा всичко, रास्ता पैदल चलता हुआ आया което човек имал да каже, कलाम गालिबन अकल много внимателно и отговарял с голяма कहा грижа यहाँ и आया доброта. जबकि हज़रत Обещания Месия Селам सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम никога को जाने के लिए не अपनी е बाइक पर казвал लगाए на करीब някого ही खड़ा था да спре जब да उसने हज़रत говори. साहब को देखा तो फौरन Веднъж मोहब्बत में някой भरा е हुआ अपने पाँव पर поискал सर да रखा постави आपने झुककर उसे उठाया और फरमाया ये नाजायज़ है इंसान को да, सजदा да दूसरे постави शख्स को чело सजदा на земята नहीं пред करना обещания Месия, да направи сижде, इसी तरह но тази हज़रत साहब практика सियालकोटी е लिखते हैं неподходяща कि एक दफ़ा एक и शख्स така обещания Месия अपने Селам го е और सारे спрял. जनशीनों का Каза му, शिफ्ता че अपनी गाड़ी से достатъчно е да предаде поздрава करता था за मजलिस мир. में बैठकर उसकी आदत पड़ी हुई थी उन पीरों से ज़्यादा नशीनों की मजलिसों की आदत थी उसे कहते हैं वो हमारी मस्जिद में आया लोगों को आज़ादी से आपसे गुफ्तगू करते देखकर हैरान हो गया आपसे कहा कि आपकी मस्जिद में अदब नहीं है वो शख्स जो पीरों की मस्जिद से उठ के आया था उस मुसलमान से कहने लगा कि आपकी मस्जिद में तो अदब कोई नहीं लोग बेमहाबा बैठे हैं Веднъж बेखौफ човек, हकीकत बैठे हैं और който बातचीत आपसे често करते हैं कोई बात नहीं посещавал различни कहने लगा मैं събирания आपकी बात на नहीं समझता различни आपने फरमाया места हज़रत ने फरमाया कि मेरा ये मसला नहीं कि मैं ऐसा तुंदखू और भयानक बनकर बैठूं कि लोग मुझसे ऐसे и डरें जैसे दरिंदा से डरते हैं е मैं तो казал बुत बनकर на बैठूंगा обещания Месия, मैं तो बुत परस्ती को रद्द करता हूँ че ना ये कि मैं खुद बुत बनूं और ना е ही मेरी पूरी трябвало ज़िंदगी хората да अल्लाह ताला की имат तजल्ली по-голямо के बगैर уважение, किसी को т.е. दूसरे да имат को भी तरजीह страх नहीं देता от обещания मेरे Месия. नज़दीक मुतकब्बर Но से обещания Месия отговорил, कोई че не, और खबीस नहीं хората трябва मुतकब्बर да се आदमी молят на अल्लाह Аллах की परस्तिश नहीं и करता да уважават बल्कि वो Аллах. अपनी परस्तिश करता है На това обещание Месия Селам отговорил, че हज़रत като казал, че हज़रत не е मसीह на मौद мнение, बयान करते हैं че मशहूर той हदीस трябва да бъде हज़रत फ़ातिमा से напълно недостъпен и че хората трябва да се कि страхуват да говорят с него. ये एक रिवायत Той е कहती है казал, че कि एक दफ़ा презира हज़ूर подобно दिल्ली से वापसी идолопоклонство पर अमृतसर उतरे и всъщност е हजूर फरमाने дошъл लगे за да премахне हजूर ने एक सादे से всякакви तजुर्बाकार форми शख्स на को идолопоклонство. गोद में लिया Обещаният Месия Селам е और казал, एक वजनी बैग दूसरे че हाथ не में си дава और предимство एक пред का बच्चा उठाया दूसरे का बैग никого उठाया другиго. और मुझे И हाथ обещания में Месия अपना Селам е सारा казал, че няма по-голям खानदान जो था идолопоклонник एक от दफ़ा човек, हदीस में който आता है е मैंने कहा मुझे ये арогантен. बैग दे दें आपने फरमाया नहीं एक दो दफ़ा मेरे कहने पर हजूर ने यही फरमाया तो मैंने बहरहाल पानदान उठा लिया और हम चल पड़े इतने में दो तीन जवान उम्र अंग्रेज़
जो स्टेशन पर थे उन्होंने मुझसे कहा कि Веднъж имал един човек, който हजूर ये चाहते हैं कि हजूर ज़रा खड़े हो जाएं। изпаднал в депресия и разказвал उन्होंने उसी हालत में हजूर का и изброявал неволите си на उन्होंने तस्वीर всеки, който би го слушал. से बड़े बावजूद इतनी सादगी Хората се уморявали से मुतासर हो गए от дългите му изказвания. इस बुजुर्ग की तस्वीर लें। Някой му предложил да отиде в Кадиян बयान करते हैं и да потърси साहिब मियां जान मोहम्मद лечение के सामने अमृतसर में रहते от Хазрат Хаким Молви Нурудин Разиланху. अकदस की Той किताब отишъл да го посрещне и както और बावजूद обикновено започнал да разказва дълго и на широко всичките си неволи. डिप्रेशन भी और माली Всички наоколо се уморили и си тръгнали. उसको अपनी मर्ज के लिए Обаче обещания Месия Селам काफी देर खड़ा стоял там и слушал всичко, което той имал да каже. किसी ने कहा कि तुम कादियान Всъщност обещания Месия Селам слушал толкова дълго, че самият човек спрял да говори, защото устата му दास्तान का пресъхнала. След това обещания Месия Селам го поканил да си почине, अखलाक इंसान है да хапне нещо и след това да посети इत्तेफाक है Хазрат Хаким Молви Нурудин कैसे जाकर Разиланху и да потърси лечение. सैर से वापस तशरीफ ला रहे थे Дълбокото морално поведение на обещания Месия Селам फिर क्या оказа такова влияние върху този човек, उतरे और सीधे जाकर че और अपनी той बीमारी прие अपनी निराकी हालत में सुनाना शुरू общността, रात में जो इस तरह बयान करते थे लंबी लंबी कहानी सुनानी शुरू कर दी दास्तान इस कदर लंबी हो गई но винаги хората се уморявали да слушат неговите думи. आखिरकार मियां जान मोहम्मद साहब ने खुद ही कहा ये जो शख्स थे मरीज कि अब मेरा Дори той самият той каза, че аз се уморих от говорене, बोल चुका हूँ और आप सुनते जा रहे но обещания Месия Селам му казал, हैं आप मेहमान खाना में जाएं कुछ खाएं पिएं और फिर मौलवी साहब यानी मुराद तकीम मौलवी नूरुद्दीन साहब को हालात и така му е препоръчал от Молви Сахиб होकर да вземе лекарство и да си отпочине, така той е потърсил лечение и झट नुस्खा लिख कर दे दिया неговото поведение се е подобрило हकीम थे и до такава степен, че той कहा मुझे आपकी मर्ज самият той е और उसकी दास्तानी приел общността. नुस्खा तो ले लिया मगर कहा कि कहते तो थे कि मौलवी नूरुद्दीन साहब बड़े बाखलाक हैं मगर हज़रत मिर्ज़ा साहब के अखलाक से उनको क्या निस्बत उनका इसका उन पर इस कदर असर हुआ कि उन्होंने बैत कर ली पहले बैत नहीं की थी तो उस पर बैत कर ली उन्होंने ये वाक़या उनकी मौजूदगी में कहते हैं मुझे डॉक्टर इबादुल्लाह साहब मरहूम ने सुनाया और उन्होंने इसकी तस्दीक भी की इसी तरह हज़रत मिर्ज़ा बशीर अहमद Собственият син на обещания Месия Селам е свидетелствал, че तहरीर बयान обещания Месия Селам बयान किया एक दफ़ा लाहौर में не е живял живота си като крал फरमा थे или बीनी से एक ज़ईफ़ुल उम्र नातवां शख्स मुस्तकीम नाम हजूर की खिदमत में ज़्यादा като някой अहबाब के जुर्म заможен човек, а като човек और बुलंद आवाज़ से बोला с हजूर मैं तो ज़ियारत оскъдни средства. हजूर ने फरमाया बाबा जी को आगे आने दो Веднъж обещания Месия Селам е трябвало да пътува इस पर हजूर ने до Батала जी को तकलीफ न दो и затова поискал да му бъде осигурена карета. हज़रत बशीर अहमद साहब रिवायत След като била уредена, обещания Месия Селам се качил मसीह अलैहिस्सलाम माँ चंद खुदाम के बाबा साहब के चोला देखने के लिए डेरा बाबा नानक तशरीफ ले गए तो वहाँ एक बड़ के दरख्त के नीचे कुछ कपड़े बिछाकर जो обещания Месия Селам се качил в каретата. मौलवी Той обаче забравил нещо и затова се सुनकर वहाँ जमा होने прибрал вкъщи, में से चंद आदमी за да го вземе. मौलवी मोहम्मद आसन Междувременно उनके साथ मुसाफा करके шофьорът на каретата намерил други пътници, उनको धोखा
резултат на това, когато обещания Месия Алейхиссалам видял, че каретата вече я няма, той сам отишъл пеша до Батала. Когато Хазрат Мирза Султан Ахмад разединно научил за това, той строго порицал шофьора на каретата. След като чул това обаче, обещания Месия Алейхиссалам казал на Хазрат Мирза Султан Ахмад, че не е трябвало да го прави, защото шофьорът на карета не е виновен. Трябвало е да му се плати и бил намерил други клиенти, така че било разбираемо, че не е чакал. Така в трудност самия обещания Месия Алейхиссалам отишъл до Батала, ходейки. कहते हैं बहरहाल जब मिर्ज़ा साहब को हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को जब इसका इल्म हुआ तो आपने मुझे बुलाकर फरमाया कि वो मेरी खातिर कैसे बैठा रहता, उसे मजदूरी मिल गई और वो चला गया, क्यों तुमने उस पर जुल्म किया। Обещания Месия Алейхиссалам е написал, казвайки съвет на всички, към всички съвет. Необходимо е праведните да живеят живот на смирение и скромност. Това е аспект на благочестието, чрез който трябва да се борим с прекомерния гняв, да се въздържат от гняв е бил последният и най-труден етап, преживян от много велики светци и истини. Суетата и гордостта проистичат от гняв, а в определени случаи самият гняв е резултат от арогантност и самодеяност, защото гневът възниква, когато човек се отдава на превъзходство и самонадеяност, защото гневът възниква, когато човек се отдава на превъзходство над друг. Не желая членовете на моята общност да се смятат за по-висши или по-нисши, да се държат арогантно или да се гледат от високо един към друг. Аллах знае кой е по-висш или по-нисш. Това е форма на пренебрежение, която мирише на презрение. Страхувам се, че това презрение може да порасне като семе и да съсипе такъв човек. Някои хора посрещат високопоставените с огромно уважение, но наистина велик е този, който слуша смирения човек, утешава го, отдава значение на мнението му и не го укорява по начин, който би му причинил мъка. Аллах казва, не се наричайте един друг с прякори. Наистина лоша е лошата слава след изповядването на вярата, а онези, които не се покаят, са гонителите. Не се обаждайте един друг с обида, не наричайте един друг с обида и раздразнение, защото това е пътят на грешниците и престъпниците. Човек, който се присмива на друг, няма да умре, докато и той не бъде подложен на същото. Не гледайте от високо на братята си, когато всички пият от един и същ кладенец. Кой знае, кой от вас е предопределен да пие повече от другия?
Светските определения не могат да осигурят на човек почет и величие в очите на Бог. Велик е този, който е праведен. Наистина най-почитан сред вас пред вас е Аллах. Пред Аллах е онзи, който е най-праведният сред вас. Аллах е всезнаещ. Аз се моля Аллах да даде възможност на всеки истински да приеме الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر